Здравейте отново, скъпи приятели! В тази сесия ще се спра на един въпрос, който е изпратил Радостин Георгиев и който касае назначението на Йоска Пито за директор в McLaren Honda. Какво е моето становище по темата, дали той ще бъде успешен шеф на отбора, като според Радостин Георгиев последният такъв е бил Мартин Уитмарш, по времето на когото отбора се е борил за титли и победи. Сигурен съм, че това може да бъде оспорено от друга част от вас. Тъй или иначе, Йоска Пито е човек, който е доказал своята репутация, своя организационен талант сега. Дали той ще помогне на McLaren да се върне отново в голямата борба за победите. Според мен в настоящия етап на развитие на отбора, на отношенията му с Honda, това няма как веднага да стане, но една негова работа в по-дългосрочен план би могла, разбира се, да даде позитивен ефект върху престането на отбора. Но честно казано, не смятам, че управлението на Рик Болие или на хората около него, на технически екип в последните две години е в основата на проблемите, които те имат. Просто има един много дълбок, много сериозен процес на трансформиране, на изграждане отново на всичко в McLaren, за да се стигне до конкретните резултати. Сега, идването на един човек като Капито при всички случаи може да даде тласък на добрата работа в отбора, но пак връщайки се на темата за McLaren, на присъствието на Рон Денис, на собствеността, нещата там наистина доста време изискват, за да бъдат отново напаснати. Тъй, че затваряйки, нали, темата, не смятам, че с пристигането си Йоска Пито може да промени нещо, кой знае колко генерално, но при всички случаи може да окаже положителен ефект неговото ангажиране в отбора. Предстои да видим като човек, като начин на работа, той може би е близък до Мартин Уитмарш в някаква степен, но Ерик Болие също е много балансиран личност с много добра комуникативност, тъй че да видим как и ще работят заедно, по какъв начин всичко ще се структурира. По-скоро наистина ще има още едно позитивно влияние и ако всички тези позитивни елементи в работата на отбора да дадат един по-добър резултат, 2017 година със сигурност ще бъде много интересна за анализ от тази гледна точка. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.